аз съм Цецко Цецков и днеска ще изпълняваме по 3 дуспи. Криси, пас! Да стигнем ли на където? Аз съм Цецко Цецков. Това е Криси. Аз съм Днеска има Роналдо. Днеска има рожден ден. Пишете на 14. Пишете днеска долу в коментарите. Здравейте, това съм аз, вратара! Чао ви! Айде, още една. Пишете долите коментарите, че си рожден ден и такива хаштаг. Една! Я хващам. И... Гледай да фаща всичко, чули. Какво стана, бе? И аз си изкарах. Това ужасно го. Ей, има още да ти бия още една, пас самон. Пас съм аз, да. Здравейте, този път аз снимам, че режисьора ми е Кух. Кира е така, ела ти покъм как снимай така. С топката, че движиш е така, например, е така. И като би правиш така, айде! Е така. Гол ли? Са, нали знаеш как съм си дума? Криси, айде ти сними са. Средовно. Ама гледай да фаща всичко. Здравейте, сега рожденника снима? Аз. Дими дуспа еди там. Здравейте, сега ще му кажем за националния отбор на Якино. Оттам? Какъв национален отбор, бе? Плешуя. Оттам. Рожденника. Аз съм Еми как? брат. Накъде ме да сниме? Так е. Айде. Ще ми благодарите след това. Пишете долу в коментарите. Хаштаг Мразя Свети. Да. Пишете хаштаг писта. Пишете Криси! Плешивата коза! Чуйте, подолу в коментарите, че пишете хаштаг Мразя Свети. И най-вече хаштаг писта. Пишете след това Цеци коня. И той се подготвя. Сега ще му пия. Решава. Това е Павел Колев. Аз съм Ицака, това е Недко Пича. Кой ти Недко Пича, бе? Това е Криси Пича. Християно Роналдо, бе. Да, бе, Християно Роналдо. И той се готви. И излиза! Сега ще му карам вече, да не съм толкова силен, защото му попуща пак. Толкова съм авенджеристил. Тази топка е крива, да знаете, това е малка. Не е вярно! Ти си хривия. Най-после я те пием. Цеци! После Криси на брат. Не, и аз бием. И аз бием. И аз бием дуспи. После. Не, прек сме пълни, после играм яйче. После ти че си. Има къде! И този път беше... Излезна! Излезна! Излива, бе! Кира с козата! Сега Прек свободни, не снимаш ти прек свободни. Ай, бей вратата. Аз бия първите прек свободни, ама по-надалече да. Нема. Газ. Оттам. Нали бия прек свободни? Да, вярно. И той се тръгна и гол. Опа! И влязна в една от пейката.
В случай, Леле, че той... прозорците на хората. Базикам това, там аз живея. Днес ти рожден ден? Да, що? Честит рожден ден. Мерси. Си жив и здрав. Мерси. Днес ставаш на 14. И Цецко, и Бербатов минава. И после ти се дуелира с Цвети. И Бербатов минава. И той изчаква. И гол. Нема. Не, за съжаление няма. Сега се сменяваме с рожденика. Да. Това клипче е за сега 5 минути 30 и вече 40. Не знае да посмеете да снимат. Той е Стилка! Стилка! Сега че го качвам на YouTube. На моя канал. Удоле да занебрявате да пишете хаштаг мразят Цвети Коняра. Цвети Коняра. Ето го вратара. Той ще обага 110 дуски. Не се знае още. Забележителна атака. Той си наплючи обувката. Дали ще ме говне. И господин Цеков. И никога няма ти. И господин Цеков пропущи гол. Както Даниел Сонев Кирил. Ули! Някой да вземе топката. Дани, бей, бе! Дани, пази се. Йо, зади мене. Ето е вратата. 3 см, добре. И обръщай се към рожденикът. Няма да има гол. За малко чеже ми да се на мене. Ето ни ги козите. Козите си правят дискотека и закът пристига. Закът пристига и козата ви. И това е доста тъп. Имаш още? Не. 3 пъти. Това беше втория. Как ма един избит, а? 3 пъти си го бил. Хайде сега, Цвети. Цвети, биш прак свободни. Моля, аз спомня един път. Само един. Отгоре си фанете свичери като на Цвети фанелката. Може да се дъпнете малко? Здравейте. Ще кажеш нещо на хората? Да, здравейте, аз съм Цвети Пича. Не. И си карам москвича. Не. Да, карам. Пистата! Пазете, бе! Аз се пазя с тия технички да ти не обърнат главата. Няма гол! Много високо! Гол си! Ама гол! Ти ме да скочи до там, бе! Красиво, скочи. Дай ти турам за прек свободен. Гол е! Тук не е гол. Гол е. Не е гол. Гол е, бе! Цвети, казах ли нещо? Да! Не е гол. Видял съм го! Обаза! Аре, махни се сто! И сега Цвети пак бие и цакам мадафака. Забележителен гол! Един гол на една пропусна. Не! Ти си вратовчи 110 гол! Ако е гол, споделете отдолу. Ако не, пак споделете отдолу. Хей, хора, че му казвате на то, че не е гол. Да, бе! Я виж колко нисък на камерата, бе. Бил там. И... Гол ли? Еми... С това свършва поредицата. трябва да снимам, бе. Не, бе, свърши, бе. С това завърши поредицата от футбол. Знаете, това съм аз. Ето го и рожденика. Аз Яла, бе. бих ви. Никога няма да Цвети да го духа. Удоле мога да дадете... Удоле мога да дадете един лайк, споделете и в коментарите Казвам чит рожден ден за него. Казва се компания и аз и ябълката. Се видим, когато се видим. Чао!